Здравейте, пичове! Знам, че този клип доста време го очаквахте. Аз, повярвайте ми, наистина чаках доста време да направя този клип, защото знам, че миналия клип доста ви хареса. Но трябваше да изчакам известно време, защото новите видеокарти на AMD още не бяха излезли и след като излезнаха цените им бяха така прекалено високи. И реших да не избързвам с това да правя примерен PC билд, защото ще бъде доста излишно. Но сега цените на видеокарти така доста слегнаха и ще мога да направя един билд, който би трябвало да ви хареса, защото гледах коментарите, видях, че много хора не се целят в скъпи компютри. Много хора искат да си сгубят компютър за 800 лева, за 1000 лева, примерно, за 1200 лева. И в този клип общо взето ще направи трите. Но ще започна поначало с билд за 800 лева, след това ще покажа как може да го апгрейднете, ако искате да дадете повече пари. Нека започнем. Процесора, който ще използвам в този клип, е Intel. Знаете, че аз не съм голям фен на Intel и на Nvidia. Аз съм AMD FanGay и обичам печката ми да гори силно. Окей, няма проблеми, но реших този път да мина към Intel, защото наистина много добър апгрейд можем да направим от тази i3. Процесорът е i3-6100 двоядрен. Процесорът е на най-новата архитектура Skylake. Процесорът е на 3,7 GHz. Има HyperThreading, така че доста от игрите, които бихте искали да играете, съвсем спокойно ще върват на този процесор, не се притеснявайте. Дъното, което избрах в случая, не е нищо особено и най-вероятно в коментарите ще ме нахраните за това, като цяло ще ме храните за цялата конфигурация, но не забравяйте, че аз показвам неща, които аз бих изгубил смисъл, така че всеки си има собствен вкус, пичове, аз просто давам това, което на мен ми харесва, това, което бих ви препоръчал на вас от моята гледна точка. Всеки си има различни предпочитания и не мога да го съда за това, но дъното, което избрах, е ASRock H110M, което наистина не е нищо особено, има само два слота за RAM, има само един слот за видеокарта, няма да може да си правите Crossfire или SLI, ако искате, но има USB 3, има SATA 3, като цяло смисъл може да ни свърши съвсем перфектна работа за този билд. Рампамата, която избрах, е на Kingston, 8 GB DDR4 естествено, на 1133 MHz. Има и друг вариант, може да изберете и Dual Channel, ако това е вашето нещо. Видеокартата, която избрах, е на AMD Sapphire Radeon RX 460, 2 GB. И наистина тази видеокарта не е чак толкова силна, имайки предвид, че излезна буквално, нали, миналия месец. Но видеокартата е доста добра. В смисъл, цената в момента е 260 лева, докато правя този клип. И бих казал, че свърши много добра работа, защото тя е с около 30% по-силна от GTX 750 Ti, която беше предишната видеокарта, която хората използваха да си изгубяват бюджетно компютрите. Но сега RX 460 я замества напълно, защото наистина се справя много добре. AMD рекомира тази видеокарта като eSports видеокарта, видеокарта, с която да играеш перфектно CSGO, League of Legends, Overwatch, Dota 2 и така нататък, но имайте предвид, че наистина и доста тежки игри могат да върват на нея, като Battlefield 1, GTA 5 на високи настройки. Проверете бенчмаркове в интернет, ако се интересувате и искате да видите как ще ви върви с тази видеокарта. Така, взех си пулка, наистина. Последния път разбрах, че 500 гигабайта наистина не са достатъчно, като за още 10 лева можеш да си вземеш просто 1 терабайт. И наистина и в този билд предлагам хард диск 1 терабайт на Toshiba. И мисля, че това вече ако не е достатъчно, бате, не знам какво ще е. Смисъл, какво по дяволите сваляш на този компютър, ако 1 терабайт не ти стига? Добре, кутията, която избрах в случая, е горе-долу като предишната. Пак струва 20 и нещо лева, но върши работа. Важното при кутията е да върши работа. Има доста отвори за вентилаторчета, така че това е готиното. На сего те прейсинки, ако се чудите. И да, бях направил още една грешка миналия клип, която този път отново ще поправя. И реших да взема едно наистина по-качествено захранване с 80+, бронз сертификат на Deepcool 500 W. И това захранване наистина ще свърши работа, дори когато апгрейдвате компютъра си. Защото в момента конфигурацията, както ви я показвам, няма да харчи толкова много. Но ако решите да апгрейднете, няма да е лошо вече да имате хубаво захранване. Така че, общо взето, тази конфигурация струва около 860-870 лева. Цените постоянно се променят, така че цъкнете надолу, така че проверете частите в интернет, вижте дали струват толкова, колкото показвам в този клип, може да са спаднали, може да са дигнали малко. Цените постоянно се променят и аз нищо не мога да направя по въпроса. Но общо взето сега ще ви предложа няколко варианта за апгрейд. И те се градат около това си апгрейднеш видеокарта и около това си апгрейднеш процесора. Варианта, който предлагам да си апгрейднете видеокартата, ако може би тази видеокарта не ви е достатъчно, играете игри, които повече натоварват видеокартата, искате да играете на малко по-висока резолюция, окей, разбирам ви, няма никакви проблеми. Видеокарта, която предлагаме, AMD RX 470, с която аз съм в момента и мога да ви кажа, че тази видеокарта наистина е шибан бист на 1080p. В смисъл, няма нито една игра, която да затрудни тази видеокарта. Нито една игра. Пробвал съм нови игри, пробвах Forza Motorsport 6 Apex, пробвах GTA 5 на много високи настройки, пробвах Battlefield 1 на макс, пробвах какво ли не на максимум настройки
и пак ми вървеше перфектно. Единственият проблем беше процесора ми, който ботълнекваше, но мога ви гарантирам, че тази видеокарта, ако си я вземете, брато, няма да имате никакви ядове, разбирате ли? Но! Може би това не е нещо, което искате да апгрейдните, аз го разбирам, може би тази видеокарта, която е RX 460 ще ви върши работа, може би ви искате да цъкате CS, искате да цъкате Overwatch, това е окей, разбирам го, но пък искате да стримвате, искате да снимате видеота, искате да рендвате видеота, а с двоядрения процесор доста ще се затрудните, доста ще се поизпотите. Така че можете да си апгрейднете вместо видеокартата процесора на i5 6500, който е 3,2 GHz, 4 ядрен, който наистина е много добър процесор и ще ви върши перфектна работа за ако сте стример, ако сте ютубър и ако искате просто да снимате такъв готин контент. Видеокартата няма да ви бутне чак толкова назад, ако не апгрейднете, защото може да използвате OBS-а, за който съм направил клип, можете да цъкнете горе в десния ъгъл и да отидете там, за да видите как да не ви спадат фреймовете, докато снимате клипове с OBS, така че това няма да бъде проблем. Но, ако разполагате с 1200 лева, а не с 1000 лева, защото ако апгрейднете само видеокартата в тази конфигурация ще ви трябва 1000 лева, или ако апгрейднете само процесора, пак ще ви трябва 1000 лева, но ако разполагате с 1200 лева, можете да апгрейднете и двете, и да нямате никакви проблеми, наистина ще имате им много готин билд. Надявам се клипа да все пак да ви е харесал, това е всичко от мен. Ако искате конфигурация за различни цени, нещо по-специфично, напишете отдолу в коментарите и аз с удоволствие бих прегледал, нали, какво вие искате. Може би искате нещо в друг клип да направя нещо малко по-скъпо за 1500 лева или може би за 2000 лева, не знам. Това е всичко от мен, надявам се да съм ви бил полезен в този клип, ако това е така наистина, дайте един палец нагоре и да, това е. Чао!